Ще ви покажем няколко интересни спойлера, които може да откриете в насталото. Ще започнем с един дифузор на фирмата Maxton Design. Монтажа на дифузора е елементарен. Монтира се под задната броня с тази част нагоре, с монтажен силикон. Продуктът е произведен от ABS пластмаса от световно известния бранд Maxton Design, на който ние сме ексклузивни представители за Североизточна България. Тук имаме един преден спойлер, пак от Maxton Design за Mercedes W212, който ще пътува за нашите приятели от Most Auto. Тук монтажа е с самонарезни види, като е отбелязано, при този бранд се отбелязват къде точно трябва да бъдат монтирани на тези вдлъбнатини, като това е минимума, който е допустим за сериозен монтаж. Бранда изработва спойлери от ABS пластмаса с минимална дебелина от 3 мм. Крепежните елементи също са прикрепени към опаковката. Тук имаме един интересен спойлер, който е за задно стъкло за BMW 34 на един друг немски бранд CSR, който си идва с TÜV сертификат и с монтажен силикон. Още един интересен спойлер, това е CSL за E36 на немския бранд CSR, на който ние също сме официални представители. Идва с TÜV сертификат и с описание как да бъде монтиран. И за финал едно фино спойлерче за багажника за Tesla 3. Ако искате и вие да имате спойлер на вашия автомобил, може да ни се обадите.